Георги Биров беше застрелян при съвместна акция на руските и американските спецчасти. Фана ли ма те? Ме ако ма фанат, аз ще се гръмна. Къв си ти, бе? Аз съм брат ти, бе. Нима ли позна? Чичо, какво е станало с теб? Приличаш ли на някой? Да, бе, на мен ми прилича, обаче не мога да се сета. Доктор Енчев за няколко лева отгоре. Чудеса прави. И откъде имаш толкова пари за операция? И апартамента ли си стегнал? Не прилича на дъвката, която беше преди. Откъде толкова пари, бе? Как откъде? Не ли ви продадаха апартамента на едни приятели? Става дума за апартамент и някой ни продаде нашия апартамент. Така че ще трябва да живеем у вас. Хубаво е, влезете. Така те искам. Извънредни новини. Георги Биров се оказа жив след тежка спецакция. Полицията ще възнагради този, който издаде неговото местоположение. Наградата е 5 милиона лева. Крадец ли е? Да. И в момента ти измъквам телевизора. Добре, вземи каквото искаш. Апартаментът е на брат ми. Тате? Ай ме закараш на Даскал. Петре? Да нямаш температура. Тате, нямам никаква температура. Всички ги карат на училище с кола. Искам днес ти я ме закараш. Те повечето са правили секс за разлика от теб. Те точно за това са правили секс. Ай закарай ме, баща си ми. Петре, аз съм пиян. Нямам книжка, камо ли кола. А ти искаш да карам за училище. Брат ми нали се опита да ми изкара книжка и не успя. 2 пъти. Хасково даже не ми даде. И те това когато е спирал? Прав си, Петре. Давай да ходим. Петре, коя кола си избираш? На вас силото пежа става. Айде. По-внимателно някой да не ме забележи. Тате, как ще отвориш колата? Гледай сега магиосни какво прави. Ще не види някой. Мися, как ще запалиш? Гледай сега. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. Ето тук само ще мимче на един по-пряк път. Няма Добре, толкова тат. полиция. Добре. Какво сега? Да, кладя. Стоп! Стоп! Как е мачос? Какво е мачо, Май беше някакъв мексикански сос. Нямаме такъв сос. Такъв сос е. Карти и документи за проверка. Аз съм с карта. Аз съм с билетче. Абе, подигравате ли ми се, бе? Ти шофьора, дай документите. Добре, спокойно. Какво е това, бе? Свана ми са пръста. От кога? Те видях. Абе, какви сте олигофрени? Какво правиш, бе? Ти си пиян. Я бързо духай на апарата. Не, аз се духам. Духай ти. Слизай веднага от колата. Аз слизай веднага, бе.
Арестувам те в името на закона. Закона съм аз. Абе, не знам как се казваш. Аз трябва да ходя на Даско. Какво Даскал е? Аз арестувам баща ти, че кара пиян, нарушава закона, опитва се да избяга от закона. Не забравяй, че кара и крадена кола. Как така? Тук май караш крадена кола. Само солиден подкуп ще свърши работа. Това сума ще свърши работа. Поне 5-10 лева си на топачовките хубаво. Ако дам на този 5 лева, ще освободя баща ми. Но пък няма да мога да ям в училище. Мисля, че знам как правилно да постъпя. Нямам пари, тата, съжалявам. Ще изгниеш в затвора. Чакай. Видали ми документите? Никакви документи не си показал. Сета, знаеш ли кой е Георги Биров? Какво? Знаеш ли кой е Георги Биров? Какво за него? Аз съм му брат. Не знам къде се намира. Може да ти кажа къде е и цялата награда ще е за теб. Защо не каза по-рано, бе? Надявам се, че не съм се държал много грубо. Не беше много нежничко, ако питаш мен. Мога да ти кажа адреса къде е. Шушумуш. Тата, дай малко по-бързо, че малко минаха през крака.